С възстановка на празника Трифон Заразан, в Поповското село Зараево откриха новия сезон за всички земеделски дейности. Шествието, водено от оркестранти от читалище Напредък в Разград и самодейците от клуб Гиздава Дедвойка от Попово, пое от центъра, сред музика и танци към дома на Паневи, за да може под ножиците лозе да заплаче, след раните да се роди най-сладкото имане. Традицията се пренася от поколение на поколение, въпреки че днес в околностите на населеното място не се отглеждат лозови масиви. Затова пък стопаните, семейство Таня и Пламен Паневи, отвориха дома си, за да посрещнат съселяни с традиционна трапеза, да влезнат в лозето и да зарежат с надеждата за берекет. То повече вино се изпие и пролее на празника, толкова по-голям ще е добивът през новия лозарски сезон. На лозето всеки стопанин се обръща към слънчевия изгръв и прекръства три пъти. После отрязва първите три пръчки и полива мястото с червено вино, светена вода и ръси с пепел, която пази от бъдни вечер. Отрязаните пръчки, една като венец на капата си слага, друга на бъклицата закичва, а трета под домашната икона поставя.